Представете си, че се разхождате с вашия приятел Боби. Скоро пред вас се ширва поляна, осеяна с макове. Стигнахме, каза Боби. Сега ще ти разкажа една история с макове, а ти ще разбереш какво е страстта, любовта и обичта. Ето ни тук, сред това безкрайно поле от макове, говореше Боби. Изведнъж погледът ти е привлечен от едно конкретно алено стръкче. Уж всички са еднакви, но ти не можеш да откъснеш очи от точно това. Навеждаш се към него, докосваш нежните му листенца, очите ти го изпиват цялото. Искаш го, да е само и единствено твое. Завинаги. Боби спря за миг, наведе се и откъсна едно маково стръкче. Протягаш ръка и го откъсваш, за да го запазиш за себе си, без да си даваш сметка, че така го убиваш. После продължаваш по пътя си, доволен, усмихнат, докато мъкът не увехне и не го изхвърлиш, за да потърсиш друг. Това е страстта. Боби хвърли откъснатия мак и продължи. Отново вървиш из полето, радваш се на красотата му и отново погледът ти се спира върху едно конкретно стръкче мак. То ти се струва по-различно от останалите, сякаш ти говори и сърцето ти го чува. Навеждаш се внимателно, виждаш само него. Не смееш да го докоснеш, за да не го нараниш. Гледаш го, иска ти се времето да спре, да останеш тук завинаги. Иска ти се нищо да не ви разделя, да умреш дори, само винаги да си го него. Но внезапно подухва ветрец и довява до теб омайващия аромат на някакво друго цвете. За миг забравяш за мака и тръгваш, за да откриеш откъде идва това прекрасно ухание. Мъкът остава в сърцето ти, усещаш мъка, когато мислиш за него, но всичко това е вече минало. Това е любовта. Пръстче, продължаваш да вървиш сред полето. Погледът ти танцува с вятъра. Изведнъж го виждаш. Стръкче мак, което сякаш е създадено за тази ваша среща. Сякаш ти си бил създаден за тази ваша среща. Сядаш близо до него. Не можеш да откъснеш очи. Знаеш, че най-сетне си намерил мястото, на което принадлежиш. Намерил си себе си. Това стръкче мак става смисълът на твоето съществуване. Грижата за него става твоята мисия. Правиш всичко възможно, за да го опазиш и да удължиш живота му. И оставаш там завинаги. Това е обичта.